Здравейте! Намирам се в студиото на Нова Варна. Казвам се Георги Костов и съм заместващ водещ на предаването Попладне, сезон 3. Днес на гости ни е един доста интересен човек, занимаващ се с археология. Иван Сутев, директор на музея в град Девня, музея на мозайките. Здравейте, господин Сутев. Първо да се представите, да ни кажете накратко за вашия опит като музеен служител. Работя в музея от 1990 година. Всъщност това е първата ми работа след завършването на Търновския университет. Друга не съм имал. Започнал съм като екскурзовод и целият живот е свързан с музея. После като уредник и накрая директор на музея от 2007 година. Музея в Девня е така доста популярен напоследък с разкопките покрай един древен римски град, Марцианополис. Действително. Да. Какво ще ни разкажете за... Наскоро разбрахме, че така активно се започна да се работи по тези разкопки. Какво ще ни разкажете за научната и археологическа дейност там? Всъщност историята започва от 2009 година, когато след дълго прекъсване археологическите проучвания на археологическият резерват Марцианополис се подновиха, което е едно добро начало, беше дадено тогава. И вече с известни прекъсвания до сега работим, и това е най-важното според мен, което трябва да се каже, много добре с колегите от Регионалния исторически музей във Варна. Тоест има много важна функция самите разкопки. Изключително. И за самия регион, и за самия град Варна. Изключително е важно взаимодействието между големият регионален исторически музей и по-малките общински музеи, които се намират на територията на общината. Това е решаващо, както разбира се и подкрепата на съответната община. И подкреп. Тоест вашия музей в случая се води общински музей? Той е общински музей. Насочеността му е археологическа, понеже се намираме на територията на археологически резерват. Това е археологическият резерват Марцианополис, който се намира на територията на един голям римски град, основан в апогея на Римската империя. Тоест, ние съвсем близо до Варна имаме така много голям римски град, който е в основата на историята. Сега ще направим едно сравнение с цифри. Да. Доколкото ми е известно, защитената площ на Одесос е някъде около 350 декара, 35 хектара, а Марцианополис е на площ повече от 700 декара. Повече от 70 хектара. Да, повече от 70 хектара. Той е бил столица на римска провинция в най-добрите си години през 4 век и един от големите, важните римски градове в тази част на империята, край който всъщност се случват изключително важни исторически събития, свързани с съдбата, с историята на Римската империя. И региона тогава. И разбира се на целия регион. А как върви взаимодействието ви с Регионалния исторически музей Варна и какво се случва по време на разкопките? Нещо интересно да ни разкажете. Точно с това исках да започна и това е много важно. И то започна през най-активно през 2009 година с подновяването на археологическото проучване. Започнахме един сектор, който се намира западно от музейната сграда. Всъщност, интересното е, че при нас и уникалността на нашия музей е свързан с това, че музейната сграда е построена върху основите на антична сграда, проучвана през 1976 година, като музейната сграда, построена частично върху античната, е открита през 1986 година. Проучването на на античната сграда е станало под ръководството пак на Регионалният исторически музей във Варна, на
нашият археолог Александър Минчев и Анастас Ангелов. И всъщност в хода на археологическото проучване се решава музейната експозиция да бъде, както се казва от специалистите, експонирана in situ, т.е. на мястото, където са открити античните мозайки. Защото в резултат на тези археологически проучвания е разкрита една голяма антична сграда на площ около 1400 квадратни метра, доста внушаваща за антична, която е била близо до центъра, очевидно собственост на богат гражданин на Марцианопол. И всъщност подовите мозайки са най-същественото, най-интересното, което може да се покаже, и тогава са решили, че те трябва да бъдат запазени на място. Разбира се, за да се нарече музей на мозайките, изобщо в музеят са експонирани вече и мозайки, които са намирани на територията пак на Римския град, но в други сгради, също да, в експозицията на музея. И ставаме музей на мозайките, в който има мозайки in situ и мозайки, които са пренесени и експонирани в залите на музея. Отново успявате да станете притегателен център в региона. В Девня се създаде един доста интересен фестивал. Какво ще ни разкажете за него? И той също е свързан с историята на града, с историята на Марцианополис. Да, това е фестивалът Марцианополис – живота в древния град, който началото му беше дадено при честването на 30 годишнината на създаването, на откриването на музея, и по-късно беше възприет като една много добра традиция от общинското ръководство на община Девня, и сега стана вече един постоянен ежегоден фестивал, в който винаги се надстроява. Прибавят се допълнително нови неща, за да бъде той интересен на хората не само от региона, но и от чужбина и от цялата страна. И аз мисля, че това е едно много добро начинание, което стана до голяма степен по инициатива на община Девня и на кмета на община Девня. Добре, в сътрудничеството ви с Рим Варна, което е така важно за като притегателен център за целия регион и за град Варна, може ли да ни кажете в самата дейност нещо много интересно, което сте открили, което има и научен, и обществен интерес за него? Съдействието на Регионалния исторически музей е решаващо. Ние работим с археолог от Регионалния исторически музей във Варна, това е доктор Христо Кузов. Както споменах, започнахме от 2009 и продължаваме и до сега да работим в един много добър синхрон, и резултатите не закъсняха. През 2019 година започнахме проучване на един сектор, който се намира в подножието на епископската базилика. Тук само ще вметна, че Марцианопол като голям градски център е и център на епископия. И в него има една голяма епископска базилика, която е проучвана през края на 50-те и 60-те години на миналия век. За съжаление, тя не е социализирана. Надяваме се в перспектива това да бъде направено, но това, което в конкретиката исках да кажа, е, че в подножието на тази базилика, буквално, т.е. на едно обществено значимо място, ние започнахме по идея на доктор Христо Кузов едно археологическо проучване, което веднага доведе до интересни резултати, интересни открития. Всъщност, ние работим и в момента изясняваме плана на една късно антична сграда, която най-вероятно е унищожена, опожарена и разрушена по времето на хунските нашествия от 5 век. Известно ни е от историческите извори, че през 447 година от нашето летоброение град Марцианопол е разрушен и опожарен от хуните на Атила. Разбира се, мястото е било обживяно, защото града е от втори век. И преди това намерили сме... Да, ще задам един малко, може би, по-така непрофесионален въпрос. Това означава, че Атила е бил тук по нашите земи? Не само, че е бил.
А доколкото ни е известно от историческите извори, неговите армии прегазват Балканския полуостров и достигат чак до Термопилите в същинска Гърция. И всъщност Константинопол е спасен от превземане и от разрушаване и от пожаряване благодарение на изключително стабилната си, здрава, висока крепостна стена, която и сега може да се види, когато се посети Истанбул. Това са така наречените Теодосиеви стени, които между другото са строени по времето на римският император Теодосий II, чието монети златни намерихме при проучването на тази сграда, за която в момента разказваме. И това е едно от интересните неща, които намериха. Между другото, златните монети са невероятно добър и успешен датиращ материал, защото те са изцяло отсечени по времето на император Теодосий II. От негово име, с името на жена му има монети и на неговият братовчет и император на Западната Римска империя Валентиниан III. Всичките монети са от този период. Тоест в базиликата сте намерили Не в базиликата, а в тази антична сграда, която се намира в подножието на базиликата. И в която, освен златното съкровище, което беше разпиляно на пода на опожарената, разрушена и унищожена сграда, намерихме и нови мозайки, което пък е вече наистина най-доброто, с което надявам се един ден да се представим добре след социализирането на обекта. Интересното пък в тези мозайки, които все още не са показани и не са реставрирани, може би. Не са обнародвани още в научната документация. Намерихме сюжети, които са свързани с ранното християнство. Ето близостта на базиликата, сграда, в която намираме мозайки с сюжети, свързани с християнската, с ранното християнство, което е един изключително важен момент от историята на античния Марцианопол. Да. Това звучи доста така интересно, включително и за мен. Златното съкровище се състои, тук извинявайте, само да добавя, през 2019-2020 година намерихме на 19 златни монети, така наречените солиди. Това е най-едрият номинал златен на късната империя. Казват се солиди. Оттам идва думата солиден, нали? И италианската солди. Тоест големите златни монети. Това са монети. Те не са чак толкова големи. Теглото им е горе-долу около 4 грама и половина. И в момента са експонирани в нашия музей, в специална витрина, за да могат да ги видят всички посетители на нашия музей. Заповядайте да ги видите. Тази година и вече тук една новина ви казвам, която за пръв път идва при вас, намерихме 20-та монета, която ще допълни нашата експозиция. Да, доста интересно. Но предполагам все пак и мозайките като музей, новите мозайки са... Точно, разбира се, точно това исках да кажа, че най-същественото от научна гледна точка всъщност са новите мозайки. И аз се надявам, тъй като досегашните ни наблюдения показват, че в Марцианопол излизат изключително много мозайки. Надявам се при допроучването на сградата тази мозайка да бъде, разбира се, реставрирана качествено, социализирана. Социализирана означава за широката публика да може да бъде достъпна за посетители и да бъде, което е много важно, запазена, съхранена по съответният модерен вече начин, защото и това е Моят следващ въпрос ще да бъде какви ще са бъдещите планове, но вие така сериозно отговорихте на... Бъдещите ни планове са много по-големи, да носим живи и здрави да ги осъществим. Те са свързани с един проект, който започнахме в края на 2018 година, на 2018 година с община Девня, аз като партньор, а общината като бенефициент за една твърде голяма сума, разбира се, европейско финансиране, която предвиждаше първо римският амфитеатър, който се намира в североизточния ъгъл на крепостта и който ние използваме за този ежегоден фестивал
разбира се, общината, като място, където както на времето са се биели гладиатори, така и сега се провеждат гладиаторски битки и много други интересни неща, които ви препоръчвам. Да. Също така, този амфитеатър да се, направи една добра реставрация. Вече имаме изработен проект, финансиран от общината, за една добра социализация на, на сградата на, амфитеатъра. Да. Архитектурен, разбира се, да се направи една хубава, достъпна среда с всички екстри, които изисква съвремието и да може мястото да се използва, разбира се, от, не само от Девнес, като общественост, естествено. Да. Заповядайте и вие от Варна. И от този амфитеатър трябва да тръгва един туристически маршрут, който да минава през музея на мозайките. След това вече моето продължение, като бъде реализирано и това, и самия музей на, мозайките, който вече си има нужда от сериозен ремонт и сериозно реновиране, защото музейната сграда от 86-та година, когато е открита, вече е доста остаряла и морално, и физически. Това също влиза, разбира се, в проекта. Нещо, което е много важно и много скъпо, довършване на реставрацията на откритите в тази антична сграда, върху която е построен музеят на мозайките, понеже все още не е направено. И това вече ще ги експонира много по-добре. А също така маршрута да продължи към тази пък антична сграда, късно антична, за която ви споменах, с златното съкровище и с новите мозайки. И оттам вече моята идея е да отиде към базиликата, да мине през раннохристиянската базилика, която също да бъде отворена, също да бъде социализирана, понеже на нейния под също са открити много хубави късноантични мозайки. И маршрута да излезе примерно през западната крепостна стена на Марцианопол. Тоест имате една сериозна хубава визия за този... И за поколенията след нас, защото тези неща стават много бавно и със средства, които трябва да бъдат дадени вече от европейското финансиране. Да. Не са в силите нито на една малка община, каквато е Девня, нито дори на Министерството на културата, защото става дума за голяма инвестиция. Но са важни за Варненския регион. Те са важни за Варненския регион и за България. И за България. Благодаря ви много, господин Сутев. На гости ни беше Иван Сутев и чухме един така доста вдъхновяващ и интересен и съдържателен разговор за възможностите, за бъдещето и за историята на Варненския регион и конкретно за Марцианополис, притегателния римски център. Как беше точно като... Всъщност Марцианопол е археологически резерват. Археологически има такъв статут, да, и то много отдавна. Марцианополис. Да, благодаря ви.